Рено Сценик. Днес ще сменяме ограничителя на вратата, тъй като някои хора са отървали вратата и е много приятен звук. Така, по принцип не е сложно. Държи се тук на един болт и може да се види тук на два. Ето ги. Лошото е, че този ограничител излиза навътре във вратата. Сега най-лесното нещо, ако ни улесни това, е да свалим говорителя. През говорителя да може да се бръкне и да се извади, за да може да сложи новия. А ако не стане през говорителя, ще трябва да сваляме кората. Сега ще пробваме и ще видим. Така, не се размина без сваляне на кората. Дори да бяхме успели да махнем тази решетка, говорителят е оригинален и е занитен. Така че много добър отвор за достигане на ограничителя, но няма как да стане. Да, това, което се разгледа по кората, всъщност никак не е сложно. Имаме отдолу два болта в тези извивки. Имаме тук един отстрани и от самата дръжка, ето я къде е, останал отвън, имаме още един болт. Когато ги развием, всичко останало е на щипка. Вадим кората. Първо, така отдолу и по извивките нагоре дърпаме, за да откачим щипките. След това самата врата, самата кора се дига нагоре, тъй като тук е на ето този ръб хваната. И като я дръпнахме вече, махнахме кабела с плафончето за светлината и дръпнахме дръжката с жилата да не ни пречат. Имахме една букса, ето тук за командното за стъклата. И това е, кората отива настрани. Развиваме болтовете, за да достигнем тези два болта. Тази кора се маха, тя е на ето такива щипки. Побутва тя леко и тя излиза. И дърпваме ето тази изолация полека. И от тук успяваме да достигнем предния край. Така, нещо, което задължително трябва да сте направили преди да откачите кората, е да сте вдигнали прозореца, тъй като ако е свален през този отвор отдолу, не можете да бръкнете, за да стигнете до ограничителя, така че задължително да вдигнат прозорец, за да може да имате отдолу свободно пространство да бръкнете с ръка. И така по обратния ред всичко сглавяме.